която е била при Пламен Петров. Нейното внуче не е можало да говори, не е можало да чува, ние знаем много добре. И тя е била там по това време, в края на миналата година, и Бог, чрез Бог Пламен е изцелил това момиченце и то вече започнало да говори. Сестро, давай ти си. На 21 декември, в неделя, чухме брата Пламен Петров, че ще бъде в Монтана и ние решихме да одим да водим детето. Я къде се чуе, се си го вода, къде разберат има. Одихме при него, седехме там, много народ имаше, даже чавънка там в оградата, че нямаше места даже. И я като влезнах, че я позакъснех малко, и като влезнах вътре, един от охраната вика: Лелю, като си с детето, влезни по-навътре да се напреди, по-близо до брата Пламен. И като влезнахме вътре, молихме се, какво се молихме, и като пристигнах вече при брата Пламен, и я му казвам, че той ме пита: това дете какво му е причината? И я викам: водиме го като глухонем. Одихме по докторите, сакат апарати да му слагат, сакат да го оперират. И той вика: това дете е само Бога ще го лекува. И наистина е така. Детето като видел там, че имаше някои млади булки, момичета, че препадат, то се оплашило и я ги дигнах там, къде е на сцената. Тя се плаши детето, че е видела какво. И той само като ги е пипнал по ушите, бръкнали в устата, с ръката си нищо не мъж. И той вика: сестро, спокойно, това дете ще му мине. И наистина, като изкочихме, я толкова рева, не ревах, просто от радост, не че е нещо друго. И като се качихме в колата да се приберим, и тя почина да говори и вика на деда си: дедо, на ти да ядеш бе, яш бе, дедо. Слава на Бога, слава на Бога. И починала и да си пее в колата. Шофьора просто се очуди от нея. И съм много доволна от Бога. Господ ми помага. И съм много доволна и му благодаря за това. Бога се благослови, сестро. Всички да ви молим. Магиосничество.